Господине, как се казва? Иван Доков се казвам. Откъде сте? Пуковете. Лекувал съм баща ви, казахте. Да. От какво съм го лекувал? И последствие от инсулт. Да. След това майка ми с два инсулта и доста проблеми. Включително да. Жлъчка. Имаха ли подобрение? Разбира се. Добре. Лекувал съм и вас. Мене, след като идвах с майка ми и баща ми, се обърнах към вас. Първо беше за изкълчено рамо преди повече от 6 или 7 години. Да. Имах болки след изкълчване на рамото, вие ме излекувахте. Да. След това за коляното. След това, след ходане по мъките в София, имена не казвайте. Дойдох при вас. Оказа се, че болката не е в коляното, е прещипан кръстен нерв. Добре, но искаха да ви оперират това. Точно така. Професори в София? Професори, да. Вие ми помогнахте, от тогава никакви проблеми. Спортувам. С коляното? С коляното. Никакви проблеми? И с кръста. Добре. Ами, много ви благодаря за тази запис. Аз също ви благодаря.